Здравейте, уважаеми зрители, вие гледате Gplay TV, а ето че е време за нашия така леко позабравен Overwatch сегмент. Може би тези от вас, които ни следят от миналата година, знаят, че ние пряко така се интересуваме от света на Overwatch. Даже аз, благодарение на, така да се каже, Overwatch комьюнитито, се наех с идеята да представям комьюнитито и да се кандидатирам за комьюнити менеджер, създавайки така една общност от геймерите, тъй като знаем, че Overwatch е много популярен в нашата държава, но като че ли повечето играчи, които играят, са по-скоро casual играчи като мене, които не играят на високо ниво, а винаги, знаете, в нашото предаване ние целим да намерим най-добрите така и да ги мотивираме, да ги надъхаме те да се развиват. Има при мен тук на гости две момчета, които са част много сериозно и много активно от българското Overwatch community. Това е Савиона и Франтик, приятно е. Здравейте, момчета! Те ще ни поговорят малко за това какво се случва в българското Overwatch community. Ама аз мисля да започна и малко с международното. И сега ще ви тизна малко, че не е тайна, че имаме интерес и желание на някои от нашите събития, които те първо ще обявим, да се появи и Overwatch не просто като casual дисциплина, ами като нещо по-специално. Така че благодарим изключително много на всички хора от Overwatch community, които са дошли да ни гледат, и се надяваме, че ще успеем да стигнем до максимално много хора, които цъкат Overwatch, такива има много в България, но и не само, ами по-скоро имат желание да се развиват по-професионално в света на любимата игра на Blizzard. Така, сега, започвам с нещо малко кофти, което прочетох. Въпросът е към тебе по-скоро, тъй като разбрах, че ти си по-запознат. Да. Може би най-скъпо платената, една от най-големите лиги в света, а именно Overwatch лигата, претърпя така разни разклащания от гледна точка на това, че много известни личности в тази общност, а именно коментатори, хостове, ти ще кажеш кой всъщност точно, са се отказали от тази лига. Каква е причината и какво точно се е случило там? Ами да, значи това, което бяха новините в последно време, бяха, че две двойки коментатори, който следи по-подробно Overwatch League, ще познава като Монте Кристо и Доа, са едните двама, другите са Семлър и Хекс. Тези коментатори заявиха публично, че няма да бъдат пълноправно коментатори на Overwatch League за следващия сезон. Също така и хоста, който се водеше, официалният хост на Overwatch League, Крис Пъкет, по същия начин каза, че няма да бъде ангажиран изцяло с Overwatch League, а дори не знаем дали ще бъде и изобщо. Uh-huh. Причината, която казаха за това нещо, беше, че имат непреодолими различия с новото ръководство на лигата. Uh-huh. Както знаем, Blizzard, техните лиги и техните игри като цяло ги държат доста изкъсо. Да. И не позволяват на външни организации да се намесват много-много в техния бизнес. И коментаторите, понеже те, освен че са коментатори за Overwatch League, те са също така e-sport журналисти. Uh-huh. И с това нещо те се опитаха по някакъв начин да трансформират методите на Blizzard в името на това Overwatch League да се развива, да достигне модел на, примерно, League of Legends, защото знаем, че тяхната лига е изключително успешна, да, от гледна точка на eSports. Но миналата година основният, този, който беше комишенъра на Overwatch League, Nate Nanzer, напусна Blizzard и отиде да работи за Fortnite. Uh-huh. Ако си спомням правилно, съм почти сигурен, че беше така. И на негово място застана Пит Властелица, който е директор на eSports дивизията на Blizzard. Съответно, това е лицето на новото ръководство, с което тези коментатори не са успели да постигнат съгласие явно. За съжаление, те бяха наистина много добри коментатори. Определено даваха информация, за която аз дори не бих се сетил да се замисля по време на мачовете, и определено ще липсват най-края. Точно ще кажа, как според тебе това ще повлияе като световен мащаб на Overwatch-а? Ами много зависи кои ще ги заместят. Защото наистина има много добри коментатори, има, които дават информация, дават визия какво се случва по време на играта.
но те го правеха по уникален начин. Да. Те освен успяваха по някакъв начин, освен да дадат необходимата информация, също така успяваха и от време на време да пуснат някоя друга шегичка, да, която наистина аз съм имал мачове, в които съм се смял с глас, да, да. Само на техните коментари. Опита се трупа, обаче няма незаменими хора, така че вярвам, че нещата ще се променят дори и за по-добре. Сега, споменахме, просто ми беше интересно, аз затова ви питам, момчета ще ми е интересно, все пак предполагам, че голяма част от нашите зрители, които са част от Overwatch Community-то, знаят много добре кои сте вие, но ще може ли с няколко думи да се представите и за хората, по които не са чували нищо за Overwatch Savion, ти? Откъде идваш първо, на, в смисъл от коя игра идваш, от коя игра на колко години си, как се казваш, някакви такива неща. Казвам се Кристиан Митев, на така? 26 години. Буквално идвам от CS, 1.6. Uh-huh. Играх ESL едно време в Pro серията трети сезон и след това просто casual играх, обаче на високо ниво. И преди година и половина горе-долу чух, че нещо става с Overwatch. Overwatch винаги съм играл casual, Hearthstone, Diamond. Но грабна ме идеята, че ще се правят отбори, че има комьюнити тогава, нали идеята беше. Казах, хубаво, дай ще се запиша. И влязох. Започнах да играя. И осъзнах, че това е много комплексна игра. Това не е, примерно, CS-а научаваш и буквално ти става една рутина. Къде фърш флашка, смок, ръжбе, фейкове. Примерно. А Overwatch е всеки един герой уникален и индивидуален по себе си и отделно мета-чейнджовете, които стават, и това те кара все повече и повече да се адаптираш, да научаваш играта. Ти не можеш да си... Аз това винаги съм твърдял и не знам дали е така, може ако някой гледа и играе на топ 500 ниво и да каже. Но ти, за да стигнеш до топ 500, ти трябва да знаеш абсолютно всеки един герой в играта какво и прави и какво може да ти причини по време на игра, когато е срещу тебе. Това значи, че ти трябва да си го играл едва ли не. Да. И отделих доста време за играта. Тогава не работех. Имах време доста да играя. За съжаление, очаквах някой да ме научи, но в крайна сметка почнах сам да искам повече от себе си, повече научавам, търся си ресурси, намирах стримове, които, примерно, аз съм офтанк мейн. И гледах офтанкове. И Монг, който гледа Overwatch. Това е уникален офтанк за мене. Гледах него, гледах Overwatch League. Само офтанковете следях предимно. Концентрирах се върху моите интереси. Да. И с времето, като играеш в отбор, Overwatch да играеш на competitive, примерно SoulQ, и да играеш в отбор буквално с 6 човека комуникация. Различно. Няма нищо общо. Това все едно Overwatch да играеш. Да. Нали? Да. Но, ще го коментираме после. Но е съвсем различна игра. Всеки в момента, който му предлагаме тази възможност да играе в отбори, може да го потвърди. И виждаме хората как буквално те се объркват. Да. Примерно казват отбор, окей, хубаво, отбор, влизаме, играме 6 човека. Не е така. Нещата се променят. Имаш си тим роли, имаш си много друго комплексни неща да правиш. Добре, ще разкажеш, питам и за това, което предлагате и като академия и така нататък, но нека и той да каже няколко думи за себе си. Ами така, аз съм Франтик, името ми е Георги Драганов. Аз, при мен е малко по-различна ситуацията, защото аз не идвам от FPS игри, аз идвам от MMORPG игри. Играл съм World of Warcraft много дълго време, играл съм при това една корейска, може би някои хора знаят, казва се Ion. И затова играя support, защото нямаме им. Така, да. Как стигна до Overwatch? Ами, аз винаги съм бил изключително голям фен на игрите на Blizzard. Още от 97-ма година, когато излезна StarCraft 1. Респект от мен имаш. Абсолютно, да. Това е първата игра. Това е първата игра, която аз съм инсталирал, с която ми инсталираха и почнах да играя. Съответно, в момента, в който чух, че Blizzard изкарват нова игра, аз просто нямаше начин да не я пробвам. И имаше един период, в който сменях между Overwatch и World of Warcraft така през 2-3 месеца. Но сега, откакто чух, че ще пускат RoleQ, нещо, което комьюнитито чакаше изключително много дълго време да се случи. Абсолютно. Се върнах обратно към играта и благодарение на един от нашите став мембери в академията Ели Матеева, с Крис се намерихме и почнахме да работим заедно, нали, както и с всички останали от стафа.
И мен изключително много ми хареса идеята, която имаше той за, за това как иска да се развият нещата в академията. Аз винаги съм бил за e-sports, винаги съм искал да съм част от организация, която се занимава с това. И в това видях моята възможност да, да осъществя тази моя мечта. Добре. Може ли ни да скажете сега по какво представлява тази академия? Аз ако съм някакъв човек, който кежуал играе, как мога да стигна до вас? Какво се случва в тази академия и така нататък? Да стигнеш до нас е прекалено лесно. Казва се High Noon Soldiers. Слушайте ли? Във Facebook Discord, може да ни намерите. Facebook. Там има Discord линкове. High Noon Soldiers. Така? Да, High Noon Soldiers Academy. Та, идеята буквално на мен ми се роди в главата. Ще започнем така след идеята на националния отбор, как мина всичко там и в един дарен ден. Седнах аз и с най-добрия приятел се име коментираме. Той е известен сред стриминг средите. Той вика, защо не направиш нещо твое? И аз се замислих, добре, какво ще ми трябва? Той ти вика, трима човека, на които имаш пълно доверие. Хубаво, намери ги веднага тримата. И следователно, от моя опит, къде съм играл в различни комьюнитита, едно немско комьюнити, така ме грабна като структура, че си казах, добре, бе, защо аз не го направя това нещо в България? В България нямаме единството нещо, което имахме тогава, е Facebook страница, в която хората просто постваха плейове и не виждах хора играят заедно, едва ли не се комуникират, един вид нямаше някакво да знаеш, че там има хора, има канал. Примерно виждаш трима, можеш и ти да влезеш и ти да си говориш с тях. Да. Да го спотиме. Та роди ми се идеята, като цяло за академия въпросът, че от немската комьюнити, немското комьюнити да го наречем, ми даваха информация от Blizzard, помежду другото, за средния рейтинг в България, което е уникално ниско. И си казах, добре, чак толкова ниско ли е? Да, наистина, аз не знам много играчи, знам единствено, нали, от на академията, където аз бях, XG-то, хората там, много-много не съм играл с други българи, съм добре. Само това ли сме? И реших, хубаво, трябват ми трима човека, веднага ги намерих. Пичо, искам това и това да направя. Съгласих се веднага. Хубаво, ще обучаваме хората, ще ги тренваме. И последствие направихме Discord сервер. Всичко тръгва от Discord сервер. Ще го постваме във Facebook група. Да. Постваме го. За първия ден мисля, че събрахме 100 човека и на втория ден запознах с тебе. И буквално от на третия една... ден пихме бира. Да, на третия ден пихме бира. Това от колко време, се познавате? Октомври. Октомври месец, началото на октомври, да. От когато съществува академията. Ели ни запозна. Тоест, вие като дойдохте там на това събитие, буквално това едва ли не беше първата или втората седмица от цялата идея, къде се развъзваше. И... Е, но съм, че дойдохте първо при мен, сподели. Много яко, добре. И тогава просто казах, добре, трябва да правя. Какво ми трябва? Трябват ми хора. Трябват ми хора, които имам доверие като цяло. Трябва ми став. Това не може сам да го правиш. Да, няма как. Няма как да се прави. Не може. Защото в един даден момент то ще те изпревари и ти ако не си с самия поток, губиш го. Което се радвам, че при нас стават супер бързо нещата, но сме доста стабилен став и най-много обичам, че го създавахме не просто академия, а стана като комьюнити. Така. Примерно, имаме коучове. И най-големият ни коуч е, помежду другото, и Топата. Който беше коуч на национала. Той много информация ни сваля от високия тир, примерно тир 2 от NA, той е коуч там, на един от отборите, топ Open Division отбор. Дава ни информация, отделно ние така се тренираме и нашите отбори, той отделно е треньор на най-добрия ни отбор в момента официален. Но самата идея на академията е хубаво, много кежъл играчи има, играеш соло, не познаваш други българи. В нашия Дискорд винаги мога намериш. Какъвто и да е ранг, от бронз до грандмастър има. Да, ще ги разделили. Да, това е идеята. Това е много готино. Добре, сега аз малко да разчупа разговора. Значи за тези, това, което обсъждаме в момента, идеята е, че има изключително много играчи в България, които играят Overwatch, но просто всичките, както дадох пример със себе си, играеме си за кеф. Влизаме, подсъкваме, биеме, падаме и това е. Идеята е, че имайки толкова много хора, то със сигурност някакъв процент от тях имат желание да се развиват. Те да станат евентуално професионални играчи, пък защо не и да преследват някаква кариера. Тъй като това, знаете, във всяка една игра е напълно възможно и напълно реално. Тези момчета са се нагърбили с
идеята и буквално ви дават нещо като поле за изява, с което вие може да намерите други българи, които играят малко по-високо от това ниво, защо не и много по-високо. Вие с тях може да обмените опит, може да се научите на по-интересни неща, а и чисто и просто да намерите другарчета, с които да играете и да се развивате, а защо не и някой ден да направите един професионален отбор от това. Нали правилно съм разбрал? Така, абсолютно. Да. Така. Точно заето това е място, на което всеки, който иска да играе Overwatch, може да намери, е добре дошъл и може да намери всичко. Добре, разбрахме, с Discord най-лесно ме е да ви намерят. Да? Да. А има ли, в смисъл, как вие имате някакъв отбора май или как се случват нещата в... Тренирате като отбор един, като... Как ги разпределяте? Значи, имаме създадени 4 отбора. 4 отбора има, като част от High Noon Soldiers. Да, така, които са... От академията. На различен рейтинг. Да. Average рейтинг. Да. Идеята е, че ти като индивидуален играч, примерно започваш от най-низкото, което в момента отбора ни е, мисля, че е Platinum, най-низкият отбор, и примерно почваш като Platinum играч, try-outваш, добре, взимаме те в отбора. Да. Впоследствие ти като играеш в отбора, отделно си играеш Soul Q, да, и си изграждаш един вид твоя скил. И примерно надграждаш твоите съотборници. И ставаш, примерно, вече подходяваш за следващия отбор и ти решаваш. Добре, хубаво, станал съм по-добър, искам да трайаутна. Хубаво, отваряме трайаут и слагаме те, примерно, искаш да си някаква позиция. Да. И трайаутваш и ние като коучинг став решаваме дали си старал достатъчно добър да замениш човека в дания отбор. И така един вид като стълбичка. Да. Да се изграждат хората. Това ми е като цяло идеята за академията, защото като цяло си го държиме вътрешно. Само българи сме. Да. Гледаме да развием Overwatch България до такава степен, че наистина да видим играта на българска сцена. Но като индивидуален играч, примерно, ще дам пример с теб. Гледах ти стрим, беше голд. Иш, нещо да, такова. Да, нещо такова. И примерно имаме голд отбор. Каква роля играш? Ми да игра с Аш, примерно. Аш, тоест, примерно Hitscan DPS. Добре, Hitscan DPS. И решаваш, и играем се в отбор. И ние имаме голд отбор. Try-outваш, взимаме те. И в последствие, докато скримваш, това значи има Discord сервери, с които играеш срещу други организации или други отбори. Така. Скримова. И да кажем, след сезон 2 ти ставаш вече Diamond. Да. Обаче твой отбор е седят голд, платинум. Тоест те не се развиват, пък аз примерно да се развивам. Примерно. И казваш, да, добре, сега какво правя тук? И обръща се към мен или към стафа, казваш, искам да трайаутна за следващия отбор, който примерно е Diamond отбора. По-високата дивизия, да. Правим ти трайаут скримове и преглеждаме водовете. В крайна сметка решаваме. Да, голден си, ставаш, влизаш в отбора. Ако не ставаш, трябва малко повече нещо да, зависи. Да. Или може да сложим резерващи офертирано. Да, или примерно дават съвети. Трябва да подобриш това се и това и това. Да. Тук ти куца това. Направи така, така, така. Това е другото нещо, което е на практика част от това, което предлагаме в академията, Personal Coaching. Да. Като стандартният процес е да се запишат 3 мача от point of view-то на съответния човек. Играча, да. В който той или губи играта, или играта завършва на равен. Задължително трябва да е неспечелена игра. Да. Съответно, тези 3 или повече мачове се преглеждат заедно с човека от коуч. Да. И съответно коуча му казва така и така, тук в тази ситуация трябваше да направиш това, или по принцип това се прави по еди кой си начин. И в общи линии се работи в посока на това съответния играч да надгради и да си подобри собствената игра. Дали ще чисто механически или ще от гледна точка на примерно Game Sense. Примерно, той може да е играч, който е с изключително висок механически скил, но във всеки момент от играта е на грешно място, вследствие на което той постоянно умира и не носи никакво валя на отбор си. Никакъв плюс отбора, да. Така, тук пишат в чата колко пари искате за тази работа. Българи сме, кажа. Това е един много добър въпрос. Ние не искаме пари. Да. Единственото, това е важно за мен да го кажете. Единственото което което искаме е вашето време.
Търсим активно играчи, които имат времето и желанието. Дори да не е да се запишат да играят в отбори, да играят, да са част от комьюнитито, да играят заедно с останалите, но винаги са добре дошли играчи, които имат желание и искат да станат част от отбори, защото честно казвам, аз мисля, че ние ще правим отбори, докато имаме играчите да го правим. Да. Mm-hmm. Дори 100 отбора да направим, ние ще продължаваме да ги правим, с тия да имаме играчите да го правим. Е, ще ни трябва става тогава. Ще трябва. Еми, те самите хора, които се присъединяват, те могат да ги използват и по други предназначения, нали? Вече според зависимост от това, кой колко свободно време има. Аз пак така ще отсея информацията. Да, реално момчетата, освен че създават общност за българското Overwatch Community, освен това те ви дават възможност за развитие. Тоест, вие може да играете с различни поддивизии. Ако сте по-слаб играчи, играете с играчи от вашата роля. Тоест, няма да ви пуснат в дълбоките води, така да се каже, и ти без да знаеш някакви основни неща, примерно, да трябва да играеш на професионално ниво. Не, никой няма да иска такова нещо. Както те казаха, една стълбица се създава от умения, през които ти минаваш всяка една крачка, развиваш се и стигаш до евентуален по-висок потенциал и така нататък и стигаш до вече до някакво по-професионално развитие и така стискам палци да има много професионални български отбори. Въпреки че още сме в ранна фаза и като че ли нямаме професионален Overwatch отбор, нали? Нямаме. Не, все още нямаме, макар че много ни се иска един ден да стигнем там. Всички искаме такова нещо добре. А, примерно, разкажете ми на мене, като така човек, който има интерес към Overwatch, но не следа чак толкова много нещата, какво се случва, ако аз съм, примерно, грандмастер играч? Имам сега много умения, нямам отбор и, да кажем, намеря още 5 човека, с които да направим един на моето ниво отбор. Как бих могъл това нещо да го превърна в работа? Има ли поле за изява? Или трябва години наред да бутам, трябва задължително да влезна в Overwatch лигата, примерно, и някакви такива неща. Със сигурност не е лесно, просто ми е интересно да ми кажете какво се случва. Това е много тежък въпрос, помежду. имаме буквално в Overwatch България, имаме жив пример, това е Богур. Момчето бута толкова много и играе в NA Contenders, защото в Европа Contenders е дъното. Да го кажем така, че Blizzard не знаят как точно си менежират eSports-а правилно. Ако, примерно, представи си го така. Да. Blizzard eSports структурата е като на Riot LCS-овете. Overwatch ще да е на нива много повече. Игращите ще да бъдат много повече зарибени. Сцената ще бъде много по-голяма. Но, за съжаление, не е така. За момента, което ние се стремим, да го направим по-частно. Примерно, България, да създадем комьюнити. Без комьюнити ти няма как да имаш отбори. Абсолютно. Създадели се комьюнити, създават се отбори, което в последствие има толкова много евенти в България, където се играят CS, Лига. Преспокойно може и вече и Overwatch тогава. Хубаво, минаваме на следващата стъпка. Балканско. Румънците има страшно голямо комьюнити. Гърците също и турците. Сърбите са много, но нямат комьюнити, това има проблема. Стигаме до Балканско, има много спонсори, които биха се интересували от Blizzard игри да инвестират и като цяло преспокойно може да се обърнем и към Blizzard. Едва ли нещо ще направят като хората, но да не ги хокаме много. Но все пак има някаква надежда в Blizzard. Знаеш кое ме направи впечатление? Кажи. Не правят всичко на време, приема как е с Overwatch, Roll Q-то го направих след 2 години. Да. Играта става за играем в момент. Интересна е за гледане. Което аз си мисля, че 12-та една година, две може те да решат да кажат, абе, дай ще го направим регион Европа. Overwatch League. И накрая ще стане Азия, Европа, Америка. Но това си имаше година, две. Окей, хубаво. Overwatch 2 излиза наскоро. Те може. Извинявай, имаме ли дата нещо? Не, нямаме дата. Или поне година? Казваме спекулации. Имаме и наши си спекулации. Да. Скоро. Добре. Мои предположения е до края на тази година. Но това връща хайп към играта. Обаче ти, окей, хубаво, връщаш хайпа, ама eSports ти е рано погледнато най-големия хайп към играта. След всички тези проблеми Overwatch League, които се случват в момента, това много лошо влияе върху и долните тиери на самия eSports в Overwatch. Примерно Tier 2, Tier 3,
те буквално играят за славата, с кръстосване на пръсти да ги вземат в Overwatch League. Mm-hmm. Някои отиват из връзки, няма да дам примери, mm-hmm. който гледа Overwatch. Yeah. Да, знае. Но, примерно, нашето момче Богор, много искам това момче, много играе. По цял ден му гледам стрима, докато съм на работа. Ако менеджер гледа, не гледам стримове, съжалявам. Но това момче се скъсва и буквално той играе с звездите на Overwatch. Той играе с най-известните стримери, всичките. И той заслужава да бъде там, защото той има скила. Да. Но наистина, че примерно от България и е малък стример и знаят го много хора. Окей, наскоро най-голямото нещо, което направиха е на него монтаж Spotlight от един от най-големите YouTube канали за Overwatch, което е супер. Монтаж и оттам едва ли не някои хора ги виждат. Примерно, има един пример е с Asking, един DPS играч, който направиха голям монтаж на него и сега мисля, че го взеха в Academy отбор, което това е платен отбор вече. Аха, плащите. Да. Да. Значи Academy отборите на Overwatch League, все едно контендър с отборите, оттам те си извличат играчите. Но има надежда. Надежда винаги умира последна. Да, да. Тоест, не е лесно. Няма да станем много добри на Overwatch и на следващия ден да почне някой да ни замера с пари. Да. Но, щом сме станали много добри на Overwatch, то ние сме се примирили с това, че искаме да инвестираме от времето си в Overwatch. Ставайки вече добри, вие може да помогнете на самото комюнити, ставайки част от тяхната академия, бутайки нагоре, зарибявайки и други хора, тъй като има едно светло бъдеще, в което нещата може да се случат и за повече отбори, а не само за Overwatch League. Аз не искам да давам кофти така, защото примерно в StarCraft-а, точно по този начин, точно защото Blizzard много късно направиха много важни промени, които можеха тотално да променят играта, затова StarCraft-а, който е нещо, което създаде e-спорта като понятие, сега е може би един от най-малко гледаните e-спорти, за съжаление. Така че се надявам, че в Overwatch по-бързо ще си поправят грешките. Дано тези нови хора, които за съжаление тия коментатори са напуснали заради тях, имат така нещо и наредат нещата в правилната посока. Така че промените да се случат в правилното време и не да изгубят наистина ценните кадри и ценните играчи, които действително, замислете смисъл, най-популярните и най-известните, те бутат първи. И оттам нататък целият хайп тренд се тръгва и деца вика, стигаме и до нас, и до нашата малка държава, в която всеки, дори и вие, които гледате в момента, сте част от това нещо и имате възможност да го промените. Именно поради тези причини в началото на нашия сегмент споменах, че възнамеряваме на едно от събитията ни да направим Overwatch. Ще сме много благодарни, ако има по-голям интерес и това ще е показател за нас да го направим и друг път. Така че, не знам, споделете още нещо от света на българския Overwatch, нещо, което, примерно, защото аз може да не се сетя да ви попитам всичко. И това, което може да кажем в момента е за най-голямото събитие, което организираме ежеседмично и така, това са нашите Pickup Games. Така. Всяка събота в 7:30 вечерта ние обявяваме, т.е. ние го обявяваме предварително, но в 7:30 се събират един канал пален с хора. Mm-hmm. Понякога са 20, понякога са 30, понякога са и по повече хора. Така. Това, което правим, избират се двама капитани. Mm-hmm. Те си избират съответно отборите. Много яко звучи това. И то е буквално както едно време в училище се цепехме да играем в футбол. Да, точно. По същия начин. Пиква. Да. По същия начин двамата капитани избират си отборите. И тук малко вкарваме нашите си правила. По принцип в Overwatch няма банове. Mm-hmm. Но в случая ние позволяваме на всеки един от капитаните, за да може да станат нещата по-интересни, да баннат и да протектнат по един герой. Много яко. Даваме им възможност да си изберат и маповете. Вече не. Вече не. Да, наскоро, понеже ние излъчваме това нещо в нашия Twitch канал. Аз точно това ще питам след това. Да. Къде мога да го гледаме това? Излъчваме в нашия Twitch канал Hinon Soldiers Don't Shout W. И там пускаме пол, по време на всеки един матч, хората, които гледат, имат право да изберат кой е следващия мап, който да се играе. Много яко. Имаме различни вариации. Примерно, понякога, примерно един или два пъти на вечер, капитаните се разбират не да пикват и да банват герои, ами примерно да играят някоя стара мета. Някоя мета, която преди около 2 години примерно се е играла.
Или миналата година се игра, давам пример с това, което се играше миналата година, беше 3 танка с 3 сапорта, което вече е невъзможно, защото, защото ролите са локнати на 2 танка, 2 сапорта и 2 DPS-а. Но въпреки това ние в Custom Game може да си манипулираме както си искаме сеттингите. Да. Съответно и това се играе от време на време, или се играе дайв, или се играят най-различни композиции, които двата капитана са си избрали. А сега селата, точно в 10 часа, по средата на горе-долу на стрима, правим Boys vs. Girls. А, да. Има ли да. Толкова дани? Има, има а че и повече. Има, моята приятелка също играе много активно, между другото. Той има, си има доста дави. Има, да. Понякога, значи един единствен път, ако не се лъжа, не стигнаха момичетата и Гардиана трябваше да го играе момиче. Но важното е, че се получи мача. Да. Важното е, че се получи мача и става забавно винаги. Обикновено, т.е. не обикновено, ами за сега, винаги аз съм този, който гледа отгоре и коментира всеки един матч, за да може хората, които гледат, нали, първо да се забавляват, защото аз не спирам да говоря и да говоря глупости. Абсолютно, естествено. Даже миналата селата пях. Обикновено има някой с мен, а той е този, който има най-тежката задача и това е да гледа, да спектейтва, обаче да следи във всеки един момент при кой герой ще се случи, примерно ще използва ключов ултимат или ще спаси нечи живот и сменя между point of view-тата на различните герои и на различните играчи. И съответно си имаме нещо като мини продъкшън всяка селата, което правим за тия пъгове. Всяка седмица гледаме да добавяме по нещо ново, за да го направим още по-хубаво за хората, които гледат и за хората, които играят, разбира се. И всяка седмица идват нови и нови хора, което мен е изключително супер много ме радва. Мен ми звучи супер приятно. В смисъл, на мен ми звучи като правилното място, ако аз се кефя на Overwatch, да се присъединя към частта, към това комьюнити. И реално това е идеята на нашия разговор. Ако вие виждате това, този стрим или виждате това видео в YouTube и цъкате Overwatch и ви е интересно, вижте колко готино. Мене ми стана интересно да видя как се случват тези неща, въпреки че както няколко пъти вече споменах, не съм толкова активен. Просто си цъкаме така от време на време. А представете си, ако по-сериозно играете, как ще искате, аз ще се пусна с тоя Соня, ще срещнете топ играчи, ще срещнете и по-слаби играчи и момчетата буквално ви предлагат да седнете и да цъкате с тях, като те ще ви дадат и начин да се развиете, и нови приятели, и изобщо много нови интересни моменти в света на Overwatch. Така че аз мога да кажа само ебала за това, което правите и да продължавате да намирате мотивацията да го правите, да не спирате. И съм сигурен, че нещата ще се случат. Мотивацията не спира след всяка събота, буквално като видим нови лица в Дискорда, които влизат и казват, искам да съм в отбор. Ето това ми е любимото. И най-много обичам, като някой от став или някой от комьюнитито каже, имам идея да направим нещо. Това ми е любимия израз. Да, имам идея. Казва я, няма идея, която да те върна. Нали, има идеи, които не са в точния момент, но да, имам идея. Това не може всички идеи да са перфектни. То за това така стигнахме до тук и отделно имаме психолози. Забравих да подчертая. Имаме двама психолози, това са Ивчо и Теди. Примерно, ти като играч, то било casual или примерно си компетив или в отбор, да го наречем, че бърнаутваш или имаш някакви проблеми, преспокойно може да си поговориш с тях, те са много разбираеми, страшни са. Теди е майката на Дискорда, Ивчо е направо душата, такъв много тихичък, спокойничък, ще успокои. Има с кой си поговориш. Много яко. Отделно много приятелства се завръзват. Много приятелства се завързват. Да, ето те двамата да, са. Ние така запознахме. И той комьюнити не е само академия. То не е задължително да бъдеш в отбор. Ако не искаш, просто ела, ще си намираш хора, с които да си играеш. Отделно пъговете са нещо, което спотява. Нали, стават и драми, доста. При това, да, няма как. Не може, примерно, голд играш да каже на грандмастър национален отбор, какво правиш ти? Това става смех. Смях накрая. Но като цяло е едно мини Overwatch семейство, да го наречеш за България, което всички искаме да става нещо, да се случва, натискаме не само ние като став, самите хора вътре постоянно питат.
Супер, супер. Еми, момчета, освен да ви пожелая успех с нещата, които сте правите, да се развиват все повече и повече. Пък, ако има нещо интересно, което искате да споделите, винаги може да използвате ефира на Gplay TV, като една такава платформа. Добре дошли сте, така да го кажа. А и аз пак ви казвам за това евентуално наше турнирче, което естествено ще използваме момчетата и техния опит, за да може да го реализираме така, както биха се случили едни официални професионални турнири в световен мащаб. Нещо допълнително има ли да добавиме? Аз бих добавил едно нещо за турнира. Да. Например, като се стане вече официално и нали, има. Да, има време за това. Да, при нас може да дойдете като индивидуален играч или с приятел. Отделно има много хора, които не са задължително 6 човека заедно. Преспокойно може да ви сформираме отбор и отделно да ви коучваме и да ви вкараме в правия път, едва ли не. Играта е много по-различна в отборна игра, като играете 6 човека, отколкото, примерно, двамата в SoulQ. И да работим заедно. И отделно, да го кажа, ще правим подкаст за Overwatch. Ние го обявихме на стрима, така на стрима, че да. Можем така, да говорим свободно за това. Да, ще правим подкаст по Overwatch, което ще въвеждаме като цяло комьюнитито и хората в България, какво се случва в Overwatch, точно професионалната сцена, проблемите с Overwatch League, какво се случва в България, примерно, герои, апдейти, всичко какво се случва буквално. Много яко. И напред и нагоре. Еми добре, добре момчета. Това бяха Савиона и Франтик от High Noon Soldiers. Намерете ги в Discord, в Facebook, в Twitch. Последвайте ги, тук се постнаха разни линкове. High Noon Soldiers, долна черта, OW е Twitch, Discord сервер как е? Ами, Discord.gg, наклона черта. Не сме нямаме още къстъм с линк. Къстъм линк, но във Facebook страницата достатъчно е да ни намерите във Facebook High Noon Soldiers Academy, там има перманентен линк за нашия Discord. Добре. В момента, между другото, има тук линкове към вашия Discord сервер в Twitch. Така че да. Еми, това бяха момчетата, които ни бяха на гости. Ние ще продължаваме да хвърляме много око над нещата, които се случват в света на Overwatch, тъй като определено приветстваме тази игричка от eSport заглавията, които създават Blizzard, тъй като не знам, аз лично много се радвам на играта. Сблъсках се с нея буквално миналата година. Първоначално като че ли не ми беше толкова интересен, но в последствие видях нещо в нея и се радвам, че има толкова много млади и будни хора, които се така отделят от времето си и желаят да развият не просто те да станат най-добрите и да създадат нещо от себе си, ами буквално да създадат една общност от хора, които играят заедно, които се забавляват заедно, а пък и ако са добри и имат талант и имат желание за развитие, защо не и едни бъдещи потенциални професионални играчи. Сега обаче, уважаеми зрители, след тази кратка пауза, която предстои, ще ви покажа най-непрофесионалните играчи в България, които сме аз и Кикона. Ще поиграем една забавна парти игричка, която се казва Pummel Party. Така че ви приветствам с една кратка разходка до хладилника или до туалетната, по време на която ще се случат рекламите по Gplay TV, а след това се върнете обратно, за да се позабавляваме още малко преди края на днешното предаване.